с или без кондом. Майката се е пуснала изследвания и ми излезе негатив. Махам гумата от джинс. Come on! Махам гумата и късам шундата. Let's go! Oh yeah! Да, така правя, What the fuck? Как имат най-нисък мидрейт аксиал марк? Това няма никаква лойка на казък. Може би доста малко игри с sample size по-скоро. Трети айтъм. 56 има това. Ще видим за кой айтъм ще играят трети. Може и да взема армор пен. Вероятно и да взема армор пен, акшли. Не е 0% шанс. Не гледах, му оцели някаква магията. Бард, сериозно ли го мисля това, брат? Сериозно ли Барда мисна стън на таргет, който стои на едно място? Умри, бе! Ей, умри, бе! Honestly, умри, бе! Умри, бе! Къде си? О, Барденцо, Ламас. Вече фраш. Удираш пат на заброши, удири стартът на Бубъв. Не знам защо между другото, но е факт. Затова ще го използваме това нещо с своя полза и ще патнем крос мап на това. Шоп. Патваш същия сайт с удира, не ти е чак толкова фейр. Той герой клира доста бързо. Не мисля, че имам ангъл за ганг някъде и не мисля, че ще имам ангъл за ганг някъде. Мида ми няма флаш. То сайт, значи има как да вмъкна ганг в принцип, ако искам. Сим флаш, ако то не крашне този лейт, мисля, че е добър ганг. Ще видим как му е лейт стейта. Да, мисля, че е добър ганг. Това проблема е добър ганг, ще го направим. Просто да му вземем флаша. Да, форсваме му флаша. Това е супер, супер ганг. Сега трябва да играе доста по-страхливо, без да има флаш. Мога дори да реганг на байдове. Той няма много мана също. Ползва още една магика, след това няма да има никаква мана определено. Ще пазете се удира там, с гост следят. О, вие сте дед на моя екран, ауреди между другото. Не знам, аз си виждам дед там, но да видим. Може да греша, да мога да греша. Тук не видя, удира съм малко под напрежение. Тъй като игра има доста силни инвейди. И да няма флаш, както виждате, Зерът без флаш е доста фрикил. Просто угънкна. Ще гледам да използвам това в своя полза. Това крап е малко гриди, в принцип. Малко се начуквам темпо, в принцип. Трябва ли да умря, да. Трябва да реколне просто, но не знам, що не го е направил, доста странно. Просто реколче, след кила, не старвава е уиндова. Сега лейна е начукана това. Чето не е никак зле. Кой е такъв, че тази спечелих лейна и тя сега горе долу си го губи пак нещо от този сорт се получава. Убира топ, шур. Карам по 320 на кю, което е доста. Още на кю мога да приключа реда. Дракон е. Ще кажа, че ми изтече реда. Имах ред, който ми хелпаш, ми изтече реда. То дракон какво дава? 6% tenacity и 6% heal and shield power. 6% heal and shield power. За нашия тим. I guess. Не е най-юсъл руната. Нямаме много хилинг в героите си. Той има хил, което е единствения хилинг, който има в героите си, реално погледната. Не би тия файдет, но той е флашна всъщност. Така избегна смъртта чрез флаша си. Просто ще се върнем база. Дюра е 6, доста е силен удира. То принцип това правят тия удири повечето солки. Просто доста фармят, са доста стабилни винаги в играта с фарма. Това ги прави доста силни. Другото, което че той взе кевините, докато аз взимам... Това взимам дракон, който е доста по-слаб от към XP и Gold, разбира се.
Ще умра от бранда за прама по някакво, нищо не мога да... Успях. От оротейт нашли, което е не много добре, защото той ще загуби фарм на мида. Ако не... Абе, как мисваме магики, когато те не мърдат, бе, човек? Ой, тя го утна дори. Вау, ти нямаш да имеш, ако мислиш чар на вълбиеш. Това е for sure. Нещо е свършило, че там няма тихиотна. Ще бърна флаш на бота, знаете ли, гляд възбрахме там. Аз му флашнах, той флашна и умря след това да не. Окей, аз ще стана да фармя на карта, няма да рековам. Брама ползва флаш тук. Окей, бота им нямат флаш, аз ги ганквам доста и сега ги убиваме доста, БДВ. Колко да не могат те да вземат да спамват Кевини. Мога да взема и последния Кевин и да рекокална. Взема експито от това. Найс, има дракон скоро, за който искам да играем. Взема това, ще рекокална и ще играем за дракона с следващия ми ултимейт. Мамка, много ми харесва от Evolve на Казикс, много як се усеща човек. Имам actually доста силен бай, имам това, това и Pink Ward, което е супер, това е супер бай бай да. Удир има малко повече фарм от мене, обаче няма значение, той Удир винаги има повече фарм от enemy джунглера. Той герой като Картус, трябва да бъде 2-3 нива хед, за да бъде по-силен. Ако сме same level, обжето аз съм винаги по-силен от него, с Казикс примерно. Или който да е друг герой for that matter, не само Казикс, просто Удир е юзъс герой. С този герой трябва фарми на Букук, да тя отфармне и така basically е useful, ако сте equal level е просто по-слаб от тебе винаги. Може би не е 1-1, нали по-слаб, но по-слаба файтове категорично. Трябва да секюрим този дракон флаш, защото има касанта на мидлен, това е просто умри. What the fuck, той как виждаше дракон, че го правим изобщо? Как знаеше? Колко беше при дракон и къде? Параха там. Това може го прави доста често, когато стелтвате с Казек, се първо знаме скъде е S на клавиатурата след стелта. Не мога да китам аз обаче там съжаление, ако го бяха двама да това. Браво, браво, браво. Twitch отново флашна. Той от Twitch трябва да ме много гадно, брат. Два пъти го убивам и той флашва. Нали идеята е принцип, че ако флашнеш оцеляваш, това ти е като escape tool, а той флашва и умира, което е, това е доста зле, ако се случи. Има два дракона, аз съм доста близо до втори айтем, даже тук планирам да го изфармя и да реколна. Не знам колко добра идея, защото айтем не ми е някакъв спайк, може би, не знам дори дали мога да направя, ще зависи къде е удира, ако удира, тук мога дори да ме убия, я да видим. Ако тоя кем го взема, мисля, че ми стига гола, обаче anyways. Но всъщност дори ще взема кенъл лейва на топ, първо. Май трябваше да инстарек такова, но не трябваше да оставам. Трябва ми 11 левото, това ми е реалният спайк на Казикс. Принцип, реалният спайк на Казикс е 11 лево и 2 айтема, и двете. Това ти е спайка на Казикс. Мога нищо, окей, това мога така не се окупя. Просто казвам, че няма начинение дали го имам това айтем или не. Това не ми прави едно в едно такова добро, не ми прави тимфайт. Нищо не променя без MW в гордо. И да, сега тук въпрос не идва съответно какво играем, но мисля, че просто не армор пен. Ще играя просто леталити или това, или опортюнити. Иска удира на бот. А тук трябва да гледаме на касанчето, аз нямам хюбриста, ако я мога да взема тук. Мисля, че е добър момент за точно за това. Окей, имам 29 ада от хюбриса ми.
Дюра ходи сайлен, да, те това правят дюрите. Той трябва да генерейтва лидове и да продължава да фарми, иначе както казахме, не да не герон, просто ще стане юзъс изведнъж, ако не го прави това нещо. Защото той не ми е взел буто дори там. А, да, той това трябва да прави, така се играе от дюри. Той не може да групва с този герой. Това е най-гнусният герой в лига, гледен с ОНС. Адски зле дизайнът герой. Не знам. Адски дразнеш, че как играеш в него. Ако не знаеш как играеш, то дюрен много, много дразнеш герой. Може би един от най-дразнещи герои да играеш в него. Защо е просто ходи да фарми и пуши на всяка риса. Този играе герой правилно. Нали, обясни така иначе загубен, защото играеш като мен и аз знам как играеш той нубски герой. Като цяло, ако първо с някакъв по-лоу левел плеер, не знаеш, е доста трудно. Просто най-вероятно ще губиш доста често от Удири. И ще си мислиш, че Удири е брокен. Като реалити герой е доста юзлес. Те бейскли те чизват с Удири, в смисъл те това правят. Те околно играят Удири те чизват, ти не осъзнаваш. Но то това се случва, всъщност. Може да вземе финк лак, не беше много на моде. Идвам. Идвам стелт. Достатъч пи му чънкнат на. Аз даже армор пен май не мисля да си взем тази игра. А те всъщност някой обзора. Те някъде не бяха с телото. То трова там. Ето къде сме видяли до телото. Което е окей, аз имам доста малко удаун на стелта. Ще се пробвам си фармен това айтъм. Аз даже като взема това айтъм е още по-малко. Ако взема кил, т.е. ресет. Това е буквално ресет, човек. Става така крези. Мога да взема тук кемповете на Удир. Това е най-добрията и на карта в момента. Кадър се доста добър върс Удир. Това ме може би новия любим матчъп да игра. Видя ли Удир, просто пикам Кадър се тук нататък, честно казвам. Просто е доста фри матчъп. Скилваш си. At some point имаш W Evolve. Той не може да играе върс W Evolve с Удир, байде. Просто никакъв шанс. Ще рекламно взема айтема и може да играем за барона. Имаме 3 дракона, байде, което е скандално добре. Да, доста на кефта матчъп. Другото, което е доста лесно да го хитваш. Доста е мобилен, обаче Казикс може да джъмпнеш, ако решиш да го финишнеш както тук. Просто искам да го финишнеш. Спелвет, вие от тия матч ми е малко трудно понякога, доста по-слипари е, изглежда героя. Понякога не мога да фана, някакви такива кофти ситуации се получават. Тя така първо мога да го фана, само че нямаш никой с мен на друг. Ето в момента го словаме. Да, и той не мога да играе, защото героя ма е бейсли базиран на муаспит. Ти играеш Кадис, който ма... Може би arguably магиката с най-добър соул в League of Legends в играта, е така просто. Sorry Twitch, you got outplayed, brother. Това е барон за нас, направих 2 пика. 12 на Kha'Zix. Имам чувство, че с Kha'Zix буквално в момента ми е по-лес да печеля игра, колкото с Белла Дирет, една сорта. Май трябва да спамя повече Kha'Zix. Ние най-вероятно искаме да играем за Soul тази игра. Аз все още няма да взема Armor Penetration, просто ще играя за Opportunity, ще играя Full Letality. Аз дори мисля, че мога да бия Касанът 1-1, той е Full Armor, но е доста на заре сравнение с мен, така че ви трябва да мога да бия 1-1, въпреки че е Full Armor, да видим обаче. Това е така.
Ама малко особено, ама няма как да набия. Твърде съм финът просто. И той твърде не е. 39, а да това, вау. А! Къде ми е статуята? Някой знае защо са махнали статуите? Аз за това си вземам Кюбер, за да имам статуя Бласт. О, не, те са махнали и го пасива, защо? О, what the fuck? Те са махнали най-яката част от този айтъм. Е, аз вече не мога да билдам. Unbuildable. О, не сте unbuildable, what the fuck is that? Това знаете ли кога ще са го махнали? Това някой знаеше ли са го махнали? Насос W. Да, ама на Насос W е един човек, докато казах се няколко. What the fuck? Това пистолет просто го шредно на бокът го фана. Това съм аз. Не ми дари изоляция, няма как да го не беше. Искаме беден слон на Twitch, не ми трябва да го отнем. А сега ще го пием. Той дойде да отни и спръгна. Без това правят тудирите. И после иска да кайтва, защото герам от става useless. Пак че герам. Никога не бих играл удир, може би бих играл тигър удира, който е като с лудногтите дед ти е ба майкът. Я чай да видим, Хюбрис. New effect, added such location на... Не, тук го има в Wikipedia, не знам, мое нещо temporary да е disabled това. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaminger, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.